Здравейте, скъпи приятели! Тази седмица сме в Башак Шехир и до нас един от легендарните представители на анадолската рок-музика е Мурат Кекили. Неговите последни изяви, ето да падне Израел парчето, ще направим малка оценка по тези въпроси. С него. Откъде да започнем? Парчето да падне Израел. Ами ето там постоянно знаете общата драма на нашето човечество, общия проблем. И тези проблеми отдавна, четвърт век, половин век, как да кажа, ние не успяхме да го разрешим, не успяхме да го завършим. Добре. Разбира се, едно от най-очевидните места, където човечеството остава, в клас Е. Едно от тях е там, Йерусалим. Как ще бъде решен, как ще стане, свързано е с това. Тоест, дали е политическо решение или има ли друго решение, не знам, но човечеството трябва спешно да вземе общо решение и да се намеси там, за да спре и успокои проливането на кръв. Там е общата стойност на нашето човечество. Точка на пресичане на всички наши вярвания. Определено е точка на пресичане. Ако не знаем нищо, трябва да знаем как да бъдем уважителни. Вижте, винаги казвам това. Казвам го такъв, какъвто съм. Може да не харесвате мнението на един човек. Може да не харесвате и мислите му. Даже можете да не одобрявате действията му. Напълно нормално. Благодаря. Но нямаме право да се сърдим на никого, само защото не ни прилича. Няма друг избор, освен да живеят в обща полза. Докато е била в ръцете на мюсюлманите, знаете, по времето на Хадрет Омер е станало в Фетхулах. По времето на Османската империя, когато е била в ръцете на мюсюлманите, не е било извършвано никакво неправда. На никоя вяра там не е било извършвано никакво неправда и на хората, принадлежащи на различни религии в това време, докато Израел не бъде създаден там. След като беше създаден, каква нещастие. Кажи, че е така постоянно. Става въпрос за постоянни хора, деца, жени, всички, но хората загубиха живота си там. И за това ослепява, живя и ониме в света. Включително в ООН. Никой не можеше да намери решение. Правеше това, което щеше. Убиваше хора, отстъпваше. След това Организацията на Обединените нации правеше изявление. Тоест никой не можеше да направи изявление в момента. Първите 2 дни, 3 дни, каквото и да е, нападението се случваше. Хората умираха. След като умираха, те правеха изявления. Ако дори Организацията на Обединените нации прави изявление 3-4 дни по-късно, значи има сериозен проблем. Как да обясня този проблем? Как да го обясня? Ами как да кажа, артистите, спортната общност, т.е. политиката, очевидно не може да реши. Изкуство, спорт. Такива неща в културен смисъл, какво ще правят колонките за коментар?